сме 6 септември 2024 година. Хубав ден, празник е, особено пък щом съм залива, значи още по-голям празник е. Много силен вятър между 4 и 7 метра, нивото 11 см, продължава да пада, цяла седмица пада. Вятър е силен, 4-7 метра, въпреки това сутринта удариха две много хубави таранки едри, може би по килограм. Обаче ги изтървах и двете. Една след друга, разсъмване и край повече. Вече сванах след и само още 4. Все пък се скриха някъде. Сванах още 4 такива само. И две малки платички. Тя ги пуснах. И много трудно кълви. Но пък сме в играта, май само аз сванах толкова, други не можа да фане. Това денят беше много хубав.